Фишът за залагане ви позволява да направите множествени залози за широк набор от спортове и пазари. Нека разгледаме как работи фиша за залагане. Фишът за залагане е разположен в дясната страна на екрана. Когато започнем да правим залагания, той ще се разшири, показвайки нашите селекции като единични залози. Правенето на единичен залог е абсолютно същото като правенето на нормално спортно залагане на всеки друг пазар. Сега ние също така искаме тази селекция в залог на комбинации, така че избираме това, както преди. Искаме обаче втората ни селекция да бъде на друг пазар. За да направим това, отиваме на избрания от нас пазар и правим своята селекция, като я добавяме към нашия фиш за залагане. За да създадем залог на комбинации от направените текущи селекции, ние просто кликваме бутона Комбинации. Комбинациите са страхотен начин за постигане на голяма печалба, тъй като те комбинират коефициентите от няколко резултата заедно. Нека разгледаме как може да работи един типичен залог на комбинации с 4 селекции. Вече сме направили 2 селекции. Сега трябва да добавим трета и четвърта селекция по същия начин. Страхотна характеристика на фиша за залагане е, че независимо колко надолу в страницата навигирате, фишът за залагане винаги остава в полезрението ви. Можем да видим, че колкото повече увеличаваме селекциите си в фиша за залагане, се появяват повече варианти за залагания. Вече сме направили нашите 4 селекции и сме готови да ги комбинираме в комбиниран залог с 4 селекции. Това ще комбинира коефициента от 4-те селекции и ще ни донесе много по-голяма потенциална печалба. Това е така, защото трябва всички селекции да спечелят, за да бъде нашия залог успешен. Коефициентът за единичен залог по принцип е по-голям отколкото за комбинации. Това се дължи на факта, че единичните залози са между коефициенти на Betfair, а комбинациите се правят директно с Betfair. Нека направим залог с 4 селекции за 10 евро за тези селекции. Просто чрез внасянето на 10 евро в касата за залог с 4 селекции, можем да видим приблизителната си печалба, в случай, че залогът е печеливш. Ако сме доволни от приблизителната печалба на нашия залог, просто кликваме на Направи залагането и потвърждаваме залога. Сега, използвайки фиш за залагане, е бързо и лесно да се правят залози на комбинации. Това е един страхотен начин за получаване на по-високи потенциални печалби срещу по-малки залози. Благодарим ви, че гледахте този видеоклип за фиш за залагане. Гледайте и другите ни видеоклипове, за да научите как да използвате Betfair максимално най-пълноценно.